Така, ще сменяме шернир на тази класа. Ето новия. Имаме скъсан маншон, леко е започнал да притропва. Ние да го видим. Да, ето маншонът тук къде е скъсан. Сега махаме джантата, махаме спирачния апарат. Трябва да откачим всички тези носачи. Имаме един, два, кормилна щанга и този нагоре и той трябва да се откачи. Така, махаме спирачния апарат, тук имаме ABS сензор и него ще трябва да извадим и е набит на преса. Ще видим на преса дали ще го караме или с един инструмент за вадене и така започваме да разглавяме. Така, с подходящите дорници отдолу и един отгоре започваме да натискаме и сваляме стария шарнир, после наобратно, пак с подходящи дорници, за да хванат този шарнир, набиваме новия. Ето го вече обърнат шарнира, ето го и стария. Сега след такъв ремонт, при смяна на шарнири, на кормилни, на крайници е хубаво да се мине стенд, за да се опъне хубаво предницата и да не износва гумите. В случая ще покараме така и ще наблюдаваме предните гуми как ги износва, тъй като този шарнир лекичък луфтима, но няма някакво сериозно разбиване, но все пак при такива смени е хубаво да си я прекарате на стенд.